Добро утро, освободи се. Продължава време, заговори си Ива. Ива Софиянска-Бошкова вече е при нас. Но преди да представим поредният ти материал, поредната ти среща, трябва да кажем няколко думи за една голяма загуба от вчера. Отиде си професор Александър Йосифов на 76 годишна възраст, дългогодишен преподавател в Музикалната академия, автор на над 1000 музикални произведения. И човек с награди от всякакви възможни конкурси в цял свят. Съжаление, ни напусна един от хората, които са виновни в момента българската музика да изглеждат по този начин. Написал е песни за най-големите български звезди. Някои от тях дори са станали звезди благодарение на него. Лили Иванова, Емил Димитров, Богдана Карадочева. Всички български певци. Да кажем, защо избрахме тази песен? Това е Реквием. Това е Реквием. Това е една от любимите му песни. Самата прима на българската музика Лилия Иванова се сбогува с него, когато като си публикува тази песен в стената в Фейсбук и написа «Сбогувам на един от най-големите аристократи на българската музика», а Васил Найденов каза «Синева, мир и светлина за душата на Александър Йосифов». «Синева за душата му». Нека да чуем да се подпим малко тази музика прекрасна. Любовта, любовта ще бъде векове, векове ми сме. Но... Сега ще радва Господ с музиката си, след като цял живот писа ангелска музика, наистина. Но да продължим нататък.